Списание Кино съществува от 1946 година. Той е променял няколко пъти името си. Първо е било Кино и фото, след това е било Кино, след това Кино и изкуство и от 1991 година отново върна името си Кино. Аз помня, че първите кино сценарии, които съм чела, бяха точно Списание Кино. Радвам се на това, че сега Списание Кино вече е онлайн, че може всеки, когато му е удобно, да включи компютъра и да прочете това, което му е интересно. Списание Кино разширява много своя обхват, защото освен с кино искаме да бъдем по-широко културологично настроени, т.е. да има място и за другите изкуства, и поезия, и изобразително изкуство, и музика, но не искаме да отстъпваме от високото ниво, което държим, и затова няма да има място за жълти изяви, напротив, без, разбира се, да бъдем трудни, без да бъдем наукообразни в лошия смисъл на думата, защото науката е прекрасно нещо, ще се опитваме всичко това да следим и актьорите, да следим и какво се случва в българското кино, какво се случва в световното кино, като, разбира се, визията вече е съвсем различна. Такава е и епохата вече на по-комуникативност, на повече общителност, и актьорите са най-добрия, така да не кажа, транслатор, но все едно най-интересни за публиката, и решихме, че това ще бъде интересно и за читателите ни. И още повече, че българските актьори са много добри. Те са актьори на световно ниво, а не са достатъчно оценени. И ние си даваме сметка, че много вестници, списания се интересуват преди всичко от лайфстайла им, а не толкова от техния професионален опит и от това какво са те като граждани, като човеци, като родители, ако щете. Така че в тази посока ни се искаше да направим сборника и той да включва най-работещите, най-активните актьори в този период. И съм щастлива, че всички те се отнесоха много отговорно, много колегиално. И колегите, които правиха, критиците, които правиха тези срещи, тези разговори, познават много добре актьорите от театъра и от киното, от телевизията също. И това познаване, това задълбочено познаване на тяхната професионална изява, помогна и до толкова, че те се саморазкриха и се саморазкриват в повечето от нещата, които разказват, без да се показват някакви други от това, което са напротив. Даже има неща, които ги показват не толкова добра светлина, но те са искрени и вярвам, а това предполагам, че читателите ще се убедят сами, присъства в тази книга и то също е едно от ценните й качества. Тези от вас, които и надявам се повечето ще прочитат тази книга, ще видят, че актьорите, освен на изграждащия ни прекрасни образи, които ние обичаме, са едни живи хора, които имат страсти, любови, харесват определени неща и просто са хора като нас. Да, затова са актьорски откровения. Това е заглавието, което мисля, че най-точно показва как присъстват тези актьори в книгата. Точно с откровението си, с искреността си, с това, че са честни, било в доброто, било в лошото.